И в края на емисията се връщаме у нас. Академията за мода раздаде наградите БГ модна икона за 17-ти пореден път. Носителите на статуетките за забележителни професионални успехи и отличаващи се стил тази година са Михаела Маринова, Нети, Орлин Павлов, Кобрат Пулев, Аделина Радева и Лиляна Боянова. По време на събитието студенти на Академията за мода, както и известни български дизайнери, представиха свои тоалети на грандиозно модно ревю. За първи път наградите бяха връчени и на най-успешните представители на бизнес, арт и лайфстайл журналистика у нас. БГ модна икона се превърна в един много устойчив символ и знак за големите личности на България. Личности, които блестят със своите професионални успехи, със своята репутация, които са еталон за поддържане, особено от новите генерации, с своята визуална култура, с външния си вид и, пак ще кажа, със своите дела. Аз дълбоко вярвам, че новите носители на БГ модна икона ще продължат тази традиция и ще ни дадат нова доза национално самочувствие